Здравейте, аз съм Денис от Abismatic и днес ще ви покажа част от процеса по създаването на нашите тракове. Занимавам се от близо 10 години сигурно. Започнах първоначално в главно метал банди, като Feel It, This Burning Day, с които работих последно, и от тогава главно се занимавам най-вече с личния проект Abismatic, който е drum and bass, dubstep, хип-хоп ориентиран. И днес ще ви покажа как стават нещата при нас. Значи обикновено започвам процеса с решението какъв стил реално искам да правя, защото, как ти казах, съм правил от death metal до drum and bass, хип-хоп, почти всичко. В случая искам да направя нещо като типичен тип Prodigy, Big Beat, електронен трак. В случая съм си избрал два Big Beat drum sample, акустични записани. Това е единия. И другия, който е много популярен от всякакви тракове на Dizzy Rascal и всякаквите други. Работа с Logic Pro, между другото. И сега този аудиофайл ще го слайснем автоматично с транзиент маркери в Logic, което ще ни даде възможността да го ремиксираме както си искаме. Всеки един отделен удар. На много от ударите не ни трябва, като пример е този, който е просто половинка от удара. Това го махаме и ни става. И въобще ни тук почва една голяма играчка да избереш кои ударите трябват, кои не ти трябват, дали са точно наместени, дали не са. Това може да отнеме половин един час. Аз съм си го слайснал предварително това, съм си играл часове наред. В повече случаи си ги слушам на луп дълго време и решавам кои части от това искам, кои не, за да запазя максимално от баунса на и от свинга на аудиото, не става прекалено механично, да изрязвам прекалено много неща. Същата операция я правим и с другия бит. В случая на този бит най-ме кефи тази камбанка, която има, която внася много грув. И заедно двата бита. Обичам винаги да създам една силна, елементарна, но ефектна бас линия. В случая съм избрал един семпл от Massive, който не случайно се казва Prodigy. Почвам да пробвам някакви варианти на бас линия първо с бит. И сега копирам направо тоя бас върху един съп, пак в масив, 3 октав съп, който за такива пълзящи рифчета ми се струва доста подходящ. И оттам нататък, след като съм подредил барабаните и баса, най-важното вече за някаква солова, висока мелодия, било на синт, било с някакъв семпл друг, но в случая ще използвам един траш лид. Само може и по-високо малко.
така, и горе-долу в момента вече имаме една солидна главна част. Да речем куплет. От тук вече мога да правим някакъв елементарен аранжимент. Като, например, да речем, че lead synth няма да влиза от самото начало, а после. Този син също така ми звучи малко прекалено чист, затова обичам да използвам един готин плагин на Valhalla, Valhalla Ubermod, който слага различни фленджери, фейзери и така нататък върху всякакви, каквото си искате. Любимите са ми едни ансамбли, като например Six Step The Tuning, което леко да тюнва всеки звук и го прави малко по-мръсен. Без. И с. И да речем, тук имаме вече един куплет от две части с леко развитие синт. После обикновено обичам да си измисля някакво интро към това нещо, за да почва да се оформя някакво начало и среда на песента поне. В случая си мислих, че мога просто да направя един от битовете да fade in в с примерно някакъв райзър и с интро, и с лид синта. Взимаме основния бит. И му правим малко автоматизация. Това ще го подплатим с един райзър. Минаваме през различните октави да видим кой тембър най-много ще ни хареса. Така по-дебело ми харесва повече. Искам да спре точно преди да почне дропа. И в тази пауза може би ще готино, ако се покаже малко и от по-ниския Prodigy бас. Някаква фигурка да направи там, която ще си измислиме. Нещо такова. Това трябва да се поекспериментира малко, разбира се, но даже мисля, че мога да взема опашката на някой от вече записаните басове. Така, по много от тия партии има какво да се подравнява, изрязва, намества още, за да стане съвсем точно и хомогенно всяко едно нещо с другото. Но като цяло това е едно вече солидно интро и някаква средна куплетна част. И от тук нататък вече ще се опитам да измисля някакъв още по-тежък дроп, за да речем нещо като припев, за да вече да имаме аранжимент с три различни части, които после мога да по всякакъв начин да комбинираме, аранжираме и така нататък. Мисля да запазя бита същия, но ще си измисля нов бас, нов лид синт, ще си го запиша. Тук сега ни трябва някакъв друг лид синт и понеже ще е малко ефтино да вкараме същия, по-добре да си избереме някакъв съвсем различен звук, който да отдели тази част. Аз съм си намерил един много-много 8-битов Prodigy sample.
сега ще си го запишем и това. Горе-долу вече имаме едно готино демо с интро, средна част, куплет, припев, от което вече мога да се направи втори куплет, втори припев, да се разцъква някакъв аранжимент. Аз обичам да вкарам за разни интрота и други неща и разни звуци от експлозии и трошене на неща, на стъкла и всякакви работи. Ако имаме едно експлозион гласен дебри. Само ето не влиза на първо време, затова ще трябва да си го изрежем малко. Това беше всичко от мен, аз бях Денис Смисматик, вие гледате Метроном и нови срещи.